Здравейте хора, аз съм Живко и днес ще снимаме един клип в една изоставена дискотека. Нека да започваме. Преди да отидем до дискотеката, ще ви разкажа малко история относно нея. Значи това е било дискотека, която е функционирала през 70-80-те години на миналия век, като от тогава първо е била детска дискотека и след това е била дискотека за възрастни. По-късно през 90-те години се е казвала дискотека Спайдър. В нея са се провеждали много събития и целият град на времето я знаеше, като имаше огромен интерес да се посети по това време. Даже и от други градове идваха да я посетят. Идваха известни личности за времето си, като DJ Rush през август 2005, и куп други, за които само по-възрастните хора, които са ходили на времето, знаят. След няколко години дискотеката затваря и за времето си след затварянето са останали само руини. Имало е няколко събития в тази изоставена дискотека, като през 2014 година се е запалила, но пожарникарите бързо опустошили пожара, както през 2018 година е имал опит да се възстанови, като се прехвърли от държавата на общината и така с надеждата община Варна да я възроди. Но опитът бил неуспешен, тъй като община Варна е имала други интереси и така до днешен дискотеката не е възродена. Също и през април 2024 година е имал зловещ случай, като е било извършено самоубийство от 36 годишен мъж от Игнатиево, който се е обесил с помощта на парче от завеса от сградата на дискотеката и също в страни е било захвърлено якито му, както и предсмъртно писмо. И ето тук виждаме главен вход на дискотеката, който за съжаление беше затворен и реших да заобиколя дискотеката и така намерих вход. Еми хора, ето е дискотеката. Намерихме вход най-накрая. Ето е дискотеката. Сега ще влезнем. Значи сега трябваше да обиколя. Да обиколя там отстрани. Там покрай някакви гористи местности. Там през някакви пътеки. И така най-накрая намерих входа. И сега ще влезнем. И ето я самата дискотека. Ето я. Тук значи е било сцена, тя главно е била открита, доколкото знам. Тук са предлагали напитки. А там са седяли хора, доколкото знам, и е било сигурно май някаква кухня или нещо. Ама доколкото знам, си мисля, че май само лятото е работила тази дискотека. А и тук на това място е имало шатри, които... Тоест имало е такива за сянка, от които там са седяли хора или някакви бармани. Иначе това място е доста интересно. Ето даже може да видите. Тук е имало пейки. И тук така.
Сега ще опитам да влизам в тези помещения, да видим. Като гледаме и тук вътре опожарено. Лейкове, по които се има. Интересно наистина. Тук между другото са седяли хора. Ето. И там също са седяли хора. Нека да влизам да видим вътре кой има. Вътре има помещения. Оп. Той тук е, доколкото знам, е било туалетна, може би. А за той тук не знам какво е било. Нямам си и не представа. Сега ще отидем да видим и другата част. От тук беше този код, който беше заварен, който се опитахме първоначално да дойдем. Ама се оказа, че трябваше да заобикалям от другата страна, от и тук и влезнахме. Оттам. Тук пак е имало някакви маси. Тук цяло, доколкото знам, май главно от лятото е функционирало. И в повечето случаи е било на открито. Той тук, доколкото знам, е било кухня. Ето даже и тук може да видите по-детайлно. Той тук е било аспиратор. Тук пак има места за седящи. Чай да видим кой има вътре, че ми е интересно. Тук вътре зад кухнята. Тук има лошо едно помещение. Чай да видим какво е било. Предполагам, се е съхраняло тук нещо. И аз не знам точно. Тук има счупена бутилка. Тук има разни неща. Тук има помещения. Той тук предполагам, че са били туалетните на дискотеката. Нататък няма да рискувам да влизам, защото нямам фенер. Зато и само тук ще ви покажа. Хора, вече смятам да излизам. Значи сега как се излиза? От тук. Виждате ли тази ограда тук? Значи от тук е и така правим. Оп! И сме вече на другата страна. Тук внимавам, защото е стръмно. И да не си изтървем телефона. Така. От тук надолу има някакъв ресторант, виждам. Сега продължаваме.
Продължаваме. Тук сме зад тази част на дискотеката, където са кухните и тия работи. Сега от нататък беше, да, нататък отиваме. И излизаме нагоре. Да. Кой има? Изоставена дискотека има. Да. Ще там снимаш ли? Еми да, снимам. Що? За YouTube. За YouTube? Да. Има ли звук? Да, има. Добре. Ако не искате, мога да замажем. Добре, бе. Ако не искате да бъдете снимат. Не, замажим. Добре. Как че е канала? Еми, Живко 05. Как е Живко? Живко 05. 05. Има ли долу пияници? Няма никакви. Никой. Да, никой няма. Ма По ти принцип- влезе вътре ли? Еми да. Откъде? Еми оттам заобиколих. Това може от главния. Той е главният затворен, между другото. От към мога са влезни. Просто лесната... Не отгоре, а Той снима за отстрани. YouTube. Да, отдолу. И кой хариса? Еми, добре. Аз между другото, по принцип и други места съм експлорирал, не само твои. В канала ми е пълно с такива клипове. Ходил ли Тук си ли там? Да, от тук съм. Ходил ли си там на парк Март, нали има такова? Да, На на парк голямото Март. изоставяне. Аз там между другото мисля да правя епизод, смятам да ходя. Там аз съм бил толкова... Там има пияници. Много. Точно, не съм... Пияниците могат би са вечерта. Где си се ебан? През деня в повечето случаи няма никой. Там, ако се за първи път, ще ти е интересно. Там е яко. Ама носи нещо за самовромата. Еми да, аз там главно с приятели даже ще отида. Няма да съм и тъй сам, както и място. А то е лесно. Това съм ходил на най-горния етаж. Най-горният етаж, брат, аз от моста, нали знаеш там мост? Да. Взех една електрическа тротка и стип. Там просто хвърля. Има там една електрическа пикет, където цялата в огън. Еми хора, това беше видеото. Разни деца ме спряха да ме попитат там как да влезнат в този обект, там в тази изоставена дискотека. И аз им обясних всичко и там. И ме разпитваха там за канала, за тези работи. И т.е. какво снимам и какво качвам. И там сумати неща ме питаха. Даже и те сега влезнаха там да експлорват. Еми, това беше видеото главно. Видяхме какво видяхме. Следващия път ще отидем на още по-интересно място. Така че дръжте се в течение. След някакъв период от време ще кача и другия клип. Така че айде, чао, адиос.